Здравейте, Wings и Monster High фенове! Днес ще ви покажа моята чаша на Стела, т.е. на Wings, и просто така ще ви покажа. Добре, да започваме. Ето я Стела. Тя с нейното животинче от сезон 4. Ето тук. Ето тук е тя. Ето ги очите. Тя е сезон 4. Стил Лофи 5. Ето тук. Има тревичка. Тук пише Лофи 5. Любов и любимци. Тук има една пиперут, където е направила. Тук ни оставила и следички. Ето е пиперутката. Тук на Стела косата. Тук има разни цветчета. Ето. Тук са животинчетата. Това е на Лейла. Това на Муза. Това на Техна. И това на Блум. Ето кои на Стела. Ето тук пише Wings Club. Ето, тук има една калинка розова. Ето това е. Тук извинете, тя ми е от много време и затова тук е пукнато. Тя ми я подариха за рожден ден. Извинете за момент. Ето тук отзад. Долу имах предвид. Долу. Ето тук пише пак Wings Club. Тук Rainbow. И тук има едни надписи, които не мога да ги кажа. Не са на английски. Пише Rainbow, Wings Club, Rainbow и така нататък. Тук ето тези неща. И тук са тия малки цвечета. Ето. Това са съчица по-скоро, но те ви приличат на точки. Ето, тук в Стела има къси панталонки. Ето на такова. Това продължава нагоре. Ето, тук има едни кокълчета. Ето, тук има едни обувки. Тук е едно цвече. Ето го, както ви показах. Ето, това е нейната коса. Тя е вързана на опашки. Ето, пепрутката. Тук е зелено. И ето тук и свършва. Ето ги ръчичките. Тук вързана с розови опашки. Ето. Ето тук. И е много готина. Ето тук има още една пипирутка. Ето тук Лофи 5, както ви казах. Ето тук има нещо, ма не знам какво е. Това май пчеличка. Това беше. Ето. Това беше. Това беше. Добре. Гледайте другите ми клипове. Забавляйте се, харесвайте и някакъв път ще ви покажа тази книга. Добре, забавляйте се, харесвайте, коментирайте и не забравяйте да се абонирате. Чао!